Отиваме директно към Катя Панева от Продължаваме промяната Демократична България, която е пред камерата ни. Здравейте, госпожо Панева. Надявам се, че вече имаме добра връзка с вас и ме чувате. Здравейте, чувам ви. Добре, започваме с скандала в болница Пирогов. Днес официална позиция, първа такава, направи вече бившия директор доктор Валентин Димитров, като заяви, че инсинуациите, че Пирогов фалира, са недопустими и политически незрели. Как коментирате неговата позиция, за да стигнем и до реакциите на здравния министър, призивите за оставката на здравния министър? Но първо, коментар за позицията, която чухте тази сутрин от доктор Димитров. Аз не съм чула позицията на доктор Димитров и мога да коментирам доклада на одитния доклад, който беше подарен към Здравната комисия, в който аз лично се запознах и видях, че има наистина много злоупотреби, които трябва да бъдат разследвани. И смятам, че това, което е направил професор Хинков, тъй като все пак това е в Пирогов и в негово управление, това е неговото право, той да подаде документите към съответно към прокуратурата, към АДФИ, към Сметната палата, те да преценят дали наистина има злоупотреби. Това са правилните действия на един министър. Ще ви цитирам неговите думи, като той заяви, че тези 31 милиона лева, за които говорил министърът на здравеопазването Христо Хинков, са натрупана загуба на предприятието в последните 23 години. 6 милиона са загубата за 22 година, в която все още моята работа няма принос, казва доктор Димитров. Така че и тук не чувствам вина. 6 милиона пак ги приписват на мен, но пак са за минал период. Категоричен е той. Сам доктор Димитров бил изпратил писмо на временно изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов с молба прокуратурата да влезе в Пирогов и да го провери. Писма за същото настояване са изпратени до финансовия министър Асен Василев и до АДФИ. Да, нека да влезат и да проверят. В крайна сметка това са едни 6 милиона за една година, когато болницата е под негово управление. Аз не искам да коментирам неговите действия, но това, което прочетах с обявените обществени поръчки, видимо се вижда, че как по определени признаци, определени хора могат да участват в тези обществени поръчки. Един елементарен пример мога да ви дам. От август месец 22 до август месец 23 година са обявени 14 обществени поръчки по особен признак. Така се намаля конкуренцията при подаването на документите и към определен група кръг хора се насочват. И не само това, и кетеринга, който вие предполагам, че вече сте запознали. Така ли се спестяват средства? Така ли се намаля загубата на Пирогов? Когато обществените средства не се контролират. Какво пише в тези одити, доклади, с които вие сама казвате, че с очите си сте се запознали, прочели? Споменахте няколко нюанса, акцента на обществени поръчки. Къде за вас е неправомерността да обобщим? Какво е правил или не е правил шефа на Пирогов тогава? В случая това е бил доктор Валентин Димитров, според вас и това, което вие сте прочели. Аз не мога да кажа нищо, нито да обвиня някого, защото не съм съд, но и не съм и чела тези одити. Аз не искам също да обвинявам, но един конкретен пример мога да ви дам, именно за медицински консумативи. Пак от юли 22 до юли 23, без обществена поръчка, само на база фактури, на база отчети се дават пари веднъж 273 хиляди без ДДС. Втори път 678 хиляди без ДДС. Изплащат се, правят се тези разходи на фактури, при условие, че много добре се вижда сумата мина на 70 000 лева и те трябва да бъдат обявени обществени поръчки. Това незаконно ли е? Да, бих казала, че това е незаконно. Бихте казала или закона упоменава, че над определена сума задължително това трябва да мине през обществена поръчка, а не през фактура? Защото това е важно. Закона какво казва? Закона казва от над 70 000 лева, че трябва да мине обществена поръчка. Също има и специална точка в ЗОП. Когато са над 70 000 лева и до 1 милион, в рамките за социална дейност, това, което е за изхранването в Пирогов, лично управителят е този, който може да реши дали да бъде обществено, дали да бъде обществена поръчката или по конкретно договаряне, дали е морално или не. Той конкретно е избрал по конкретно договаряне. Така на Ама чакайте, това, което ми казвате, обаче на мен ми светва една лампа, че в крайна сметка, ако закона го позволява това нещо, ние не можем да говорим за законно нарушение. Не, закона не е. Други въпроса, дали е морално или неморално, е съвсем друг въпрос, да.
когато се предвидят и ще има определени средства, конституционни, имаме субект, имаме сума, която надвишава 70 000 лева и не се обявява обществена поръчка, а се изплащат по фактури и се правят разходи, които са само на базата едни протоколи, едни отчети. Няма как да се правят такива разходи, при условие, че се знае каква ще бъде сумата за тези медицински консумативи, конкретно говоря. Да, разбирам. Анализирам и двете посоки обаче на монетата, защото подозирам, че поради тази причина се така предизвика и това искане за изслушване на ръководството на Пирогов следобед в Здравната комисия. Много е важно тук, ако има проблем с закона, който касае моралното и неморалното, за което вие заговорихте, може би да се погледне и закона за обществените поръчки, ЗОП, както го споменахте вие, закона за обществените поръчки, защото това е ключов момент. Ако нещо може да се случи през вратичка, която закона отваря, не можем да наречем законно нарушение. Но да, уточнихте, но това за 70 000 лева. Конкуренцията, ние няма как да намерим възможно най-добрия продукт и възможно най-добрата цена. Това е... Добре, госпожо Панева, на финала на нашия разговор продължават тези ваши сблъсъци с колегите ви от ГЕРБ СДС по различни теми. Сега коментирахме скандала Пирогов. Излязоха миналата седмица Борисов, миналата седмица или тази вече ми се сливат дните, прощавайте, ако не съм точна, Борисов, Асен Василев и Христо Иванов. Миналата седмица това беше в петък, ако не се лъжа, сега си припомням. И казаха, че ще се прави регламент, който да назначава и регулаторите, и ключови такива позиции като хора. Пак обаче проблем. Ще се справите ли сега с бюджета? На база всички тези проблеми в некоалицията. Искрено се надявам да се справим с бюджета и бюджета да не бъде зависен именно от тези назначения. В крайна сметка бюджета е за гражданите. Да, трябва да има такъв механизъм, за да може да не се допускат хора, които имат определени злоупотреби и неща, които аз лично съм прочела доклада за подизпълнителя, който бе предложен на Здравната каса. Няма как да гласуваме да подкрепя такъв човек. Затова това е факт, че трябва да има механизъм за подбор именно за регулаторите, хората, които се назначават. Има ли какво да попитате след обед на Здравната комисия, ръководството на Пирогов? Ще бъдете ли там? Ще зададете ли някакъв конкретен въпрос, нещо, което остава неясно за вас? И финал. Да, ще бъда там. Аз съм част от Здравната комисия и със сигурност ще задам много въпроси. Един, можете ли да посочите първия, който за вас е изключително важен за този скандал, като изясняване на картината? Защо се правят разходи само на базата отчети, без сключване на договори и обществени поръчки? Разбрах. Това, което казахте в началото. Фактури, да, но не и обявяване на обществена поръчка. Благодаря ви, госпожо Панева, за този разговор. Успешен работен ден. Развитието на скандала Пирогов гледайте в новините на Нова Нюс в обобщението след Здравната комисия. Продължаваме сега с новините. Уважаеми зрители, останете с нас до 12.